Добър ден, започват обедните новини на Евронюс България. Ето и по-важните от тях до този час на деня. Пострадалата жена при катастрофа в столичния квартал Дианабад е с опасност за живота. Наложила се ампутация на крака й. В интерес на истината, такъв тип пациент, шанса му да оцеле беше минимален. Колко струват килограм сирене и кашкавал от мляко? Отговорите от директора на държавната млечна компания LB Bulgaricum. Хиляди отново излязоха на шествие срещу властта в Сърбия. Опозицията е недоволна от изборните резултати. Българка стана носител на престижната награда най-добър комедиен продуцент в Чикаго. С опасност за живота е пострадалата жена при снощната катастрофа в София, наложила се ампутация на крака й. Водачът е с контузия на гръдния кош и е в болница, заяви Борислав Попов от столичния автотранспорт. Той допълни, че шофьорът не е работил извънредно. При катастрофата пострадаха 4 души. Пострадалата при катастрофа с автобус на градския транспорт в София е с черепно-мозъчна травма и ампутиран крак. В следващите 72 часа ще стане ясно дали ще бъде ампутирана и дясната й ръка. Това заяви на брифинг доктор Станислав Милев от болница Света Ана, който е направил операциите с нощи. Вчера около 18 часа и 30 минути 52-годишната пациентка е приета в шокова зала. От проведените изследвания образна диагностика се установи множествени изчупвания на десен долен крайник, таз, ребра, десен горен крайник. Наложи се поспешно с ампутация на десен долен крайник на ниво бедро. Шофьорът на автобуса, който снощи предизвика инцидента, е загубил съзнание, съобщи Борислав Попов от столичния автотранспорт. По информацията, която имаме, на водача му прилошава, губи съзнание, навлиза в насрещното платно. Имало е жена, която е пресичила, удря нея и се спира в два автомобила, които са били паркирани. Попов допълни, че шофьорът не е имал допълнителни смени и часовото му време за почивка е спазено. Столичен автотранспорт, всички водачи задължително по график един път в месеца минават предпътен медицински преглед. Водача е с контузия на гръдния кош и е оставен на лечение. Водачът не е превишил позволената скорост при инцидента, допълниха от столичния автотранспорт и на този етап не може да се говори за отстраняването му от работа. COVID доминира над случаите на грип у нас. Има болни и с двата вируса. Затова е важно да правим комбинирани тестове, които могат да го установят. Това каза за Добро утро Европа доктор Аспарух Илиев, ръководител на лаборатория в Берн. 5% от пациентите в интензивните отделения са с COVID, допълни той. COVID и грип има в цяла Европа. Притеснително е обаче наличието и на морбили, според доктор Илиев. Тази тридемия е COVID и грип в момента има в цяла Европа, докато пика в Западна Европа беше около коледните празници и Нова година. В момента в България настъпва едно подобно повишение. Естествено, неприятно е. Има много хора, които са болни. Има смисъл да се вакцинира човек сега. Защо за COVID има в момента смисъл? Защото ние няма да свършим тази година. Вероятно към преди лятото ще има още един лек. Леко вероятно риск от покачване на COVID. За грип също никога не е късно да се сложи, докато февруари не е изтекал. Класическите маски, които използвахме по време на COVID кризата, са изключително ефективни. И също грип, и също COVID могат да бъдат използвани. Те са ефективни и също други вируси. Също така могат да се използват и когато нямаме избори, трябва да работим с пациенти с морбили, с варицела и не е сигурно доколко ние сме защитени. Маските са много ефективни и по време на COVID видяхме, че и това се знае от всички колеги в болници, с правилно поставяне те са изключително ефективна бариера. Огромни загуби в милиони левове е натрупала LB Bulgaricum през последните 9 месеца на миналата година, каза за Добро утро Европа директорът на компанията Ивайло Лилов. Това е резултат от неразумна управленска политика комбинация с неизгодни договори, неприсъщи за дейността на фирмата, допълни той. Дружеството работи само с свежо българско мляко и не предвижда ново увеличение на цените на своята продукция, увери директорът на държавната млечна компания.
1 кг кашкавал се произвежда приблизително от 10 литра мляко. А при сегашните цени с ДДС, това са, да кажем, в рамките на малко над 13 лева. Това е само себестойността на суровината. Тоест 13 лева кашкавал, да забравим да бъде истински. Това е невъзможно. Това е само цената на млякото. А невъзможната цена за сиренето? Под 15 лева, да кажем, ориентировъчна цена е. Не предвиждаме нов скок на цените. Напротив, това, което искаме е с намаляването на разходите в дружеството, да търсим възможността да намалим цените. Защото... Колко ще струва сега вашата продукция, примерно килограм сирене? Нашата продукция в момента е около 16 лева за килограм сирене. И само искам да ви кажа, че това е цена, която е под стойността, която той имал миналата година по същото време. Ами договори, които са свързани с транспорт при наличие на собствена транспортна техника, договори за правни услуги при наличие на собствен правен отдел, този тип дейности, които са изнасяни извън дружеството и с които са заплащани едни значителни суми. Хора, които са имали интерес от личното си облагодетелстване от сключването на тези договори. Така че безспорно не липсва кръг от интереси, които да водят дружеството към фалит. Чуждестранният бизнес у нас все още сигнализира за корупция, липса на ефективно правосъдие и стабилна бизнес среда. Коментарът е на изпълнителния директор на Американската търговска камара у нас, Иван Михайлов, след представянето на доклада за икономическите отношения между страната ни и Съединените щати. Над 130 американски компании развиват бизнес у нас и приветстват конституционните промени и съдебната реформа. Корупцията има, както казах, много лица. Къде? Тя в много проявления има, в една или друга форма. Тук говорим за действие или бездействие. Ето ви една форма на корупция, обикновено в някакви структури, които са публични. Говорим за прилагане на закона за обществените поръчки, за който ви дадах пример, съответно как се оформя заданието и какви са допустимостите на какви кандидати са допустими. Всъщност заданията така се правят, че да конкретни фирми да отговарят. Да, това продължава като практика. Конкретни примери някой път не се дават някакви от до, най-общо казано, се фиксират конкретни числа, което обикновено дава предимство на една конкретна фирма, която отговаря на точно това изискване, без да споменавам нейното име. Това са все добре познати практики, но те не се променят. Редица препоръки се изпълняват, даже най-малкото конституционните промени, ето те са факт, но те имат още технически детайли, които трябва да се извървят. Кое, например, и вас ви притеснява? Избора на съди, работата на Висшия съдебен съвет, аз го споменах. Разбира се, ние обръщаме внимание на малко по, бих казал, технически детайли. Подобренията в търговския закон. Време е вече да се направят. Работещи в градския транспорт в София излизат на протест утре. Движението на автобуси по линии номера 4, 88, 204, 304, 384 и нощната автобусна линия номер 4 ще бъде затруднено. Възможно е да се стигне и до тяхното спиране, предупреждават от КНСБ. Протестът ще се проведе в ЖК Дружба на последната спирка на няколко автобусни линии. Работещите в сектора настояват за 30% увеличение на заплатите. От КНСБ алармират, че ниските възнаграждения в системата водят до липса на кадри и преумора на служителите. А това е предпоставка за произшествия. Десетки пловдивчани се събраха пред сградата на Общинския съвет в Пловдив в защита на паметника Альоша. Общински съветници призовават местният парламент да предприеме мерки за съхранение и опазване на националното ни историческо наследство. Поводът е подготвеното предложение от ДСБ Пловдив за преместване на паметник. Още миналата седмица постоянните комисии решиха първо да се вземе техническо, правно и финансово становище, чак след това да се обсъжда предложението за преместване на монумента. Моето мнение е против демонтирането на паметника. Ще се обясня много добре. Това не е просто паметник. Това е културно-историческо наследство. И моята принципна позиция е против разрушението, а за съграждането. За съграждането на нещо ново и на нещо градивно. Могат да се направят много промени в символиката на този паметник. А символиката може да бъде и друга.
че въпреки този тежък период в нашата история, ние сме оцелели. И тогава вече може да се промени цялата концепция. И отново казвам, разрушението на миналото не гради светло настояще. По-скоро преоценка на миналото, даване нова символика на миналото, която ще ги наде сили, самочувствие и енергия да продължим напред. Аз съм и писател и се задавам въпроса, започва се с рушение на паметници, а дали няма да се стигне и до горение на книги. Отделяне на кандидатурите за конституционни съдии и започване на процедурата от начало. Затова призова Биляна Гюрова Вегер-Цедър от Института за правни инициативи. Най-адекватна е кандидатурата на Белазелков, според Гюрова Вегер-Цедър, тъй като той е юрист с позиция и опит. От ясно политическата кандидатура на Десислава Атанасова може да пострада имиджа на Конституционния съд, категорично е тя. Утре тримата кандидати ще бъдат изслушани в парламентарната конституционна комисия. Аз мисля, че това не е избор. Това ще бъде просто назначаване, подпечатано с, така да го кажем, парламентарният политически печат, защото то вече е предрешено, за съжаление. Вестите от чужбина. Българин застреля бившата си приятелка, също българка, в супермаркет в Германия. След като извършил престъплението, 48-годишният мъж се е самоубил. Жертвата е на 38 и е била служителка на магазина, в който е станал инцидентът. Той се намира в градче в района на Франкфурт. Медиите в страната съобщават, че двамата имали връзка около година и половина и са живеели заедно до раздялата им преди 6 месеца. Пред германското издание Билд, братът на убитата жена твърди, че по-рано убиецът ѝ е нанасил побой. Самата тя предупреждава, че бившият ѝ приятел е опасен и може да отнеме живота ѝ. Престъплението е извършено в понеделник вечерта. Местните власти разследват случая. Потенциалните световни конфликти допълнително може да усложнят проблема с инфлацията на Стария континент. Това заяви главният икономист на Европейската банка за развитие Беата Яворчик в интервю за Евронюс. Тя обаче допълни, че към момента гражданите на Европейския съюз успешно се борят с този проблем. Инфлацията продължава да притеснява европейската икономика, макар че битката постепенно започва да се печели от гражданите на Стария континент. Това е и една от общите теми на лидерите на Световния икономически форум. В интервю за Евронюс високопоставения служител на Европейската банка за възстановяване и развитие Беата Яворчик заяви, че кризата в Червено море създава нов риск. Основната инфлация остава значителна и всички разбират, че борбата с нея е продължителен и по-болезнен процес. Освен това, войната в Близкия изток и по-специално нарушенията в корабоплаването означават, че винаги съществува опасност от повишаване на цените на енергията, което би подхранило инфлацията. Потенциален търговски конфликт между Китай и Съединените щати също би могъл да има отрицателно въздействие върху целите на Европа в областта на климата. Опасявам се, че ескалацията на напрежението може да доведе до нови ограничения на износа на критични материали и следователно да застраши екологичния преход. Други потенциални конфликти също могат да усложнят положението на световните пазари. Медиатори от Катар и Франция са договорили нова сделка между Израел и Хамас. Двете враждуващи страни са се съгласили да осигурят лекарства за заложниците, взети от бойците. А в Газа на хората ще бъдат доставени основни консумативи. Според Съединените щати продължават да текат преговори за освобождаване на заложници. От Катар потвърдиха, че има нова хуманитарна сделка между Израел и Хамас. Договорени са доставки на лекарства за заложниците в Газа в замяна на хуманитарна помощ за палестинците в най-засегнатите и уязвими части от анклава. В сключването на споразумението е участвала и Франция. Съединените щати съобщиха за още една потенциална сделка за освобождаването на хората, държани в плен от бунтовниците.
Не искам да изпреварвам събитието, но бих казал, че има много сериозни и интензивни дискусии в Катар за друга възможна сделка. Очевидно внимавам и не искам да казвам твърде много, докато водим разговорите. Надявам се, че това може да даде плод скоро, защото все още има около 140 заложници. Напрежението в Близкия изток се засилва с нова поредица атаки отвъд конфликта между Израел и Хамас. Йеменските хути поеха отговорност за ракетен удар срещу гръцки товарен кораб в Червено море, който плавал от Виетнам към Израел. Съединените щати на свой ред са извършили още една операция в контролираните от бунтовниците части на Йемен и са поразили техни противокорабни ракети. А Иран съобщи за прецизни атаки срещу бази на радикална сунитска групировка в Пакистан. От страната потвърдиха за две загинали деца, осъдиха действията на Техеран и предупредиха за възможен ответен удар. Най-малко 17 души са били ранени след руски удари по Харков, при които са били поразени жилищни сгради. Според местните власти, две ракети С-300 са паднали в центъра на втория по големина украински град. Повечето пострадали са били откарани в болница. Според кмета Игор Терехов, в района на ударите няма военна инфраструктура, за която да се допусне, че е била цел на атаката. Повредени са най-малко 10 сгради, а на място са пристигнали екипи на спешните служби. Взривове е имало и в Одеса. От Киев съобщиха, че са унищожили 19 от общо 20 дрона, изстреляни от силите на Москва. Междувременно Русия е свалила най-малко 7 ракети и 4 дрона над Белгородска област. Властите твърдят, че те са били изстреляни от Украина. Всеки ден десетки самолети патрулират по външната граница на НАТО. Месец преди втората годишнина от началото на войната в Украина, нова ескадрила френски самолети е пристигнала в Румъния с цел разузнаване на руските бази и протекция на най-застрашените части на Алианса. Месец преди втората годишнина от руското нахлуване в Украина, самолет на френските военновъздушни сили е предприел разузнавателна мисия за НАТО. Самолетът на френската предупредителна въздушна контролна система е прелетял от Франция до румънското въздушно пространство. Там той има задачата да разузнава случващото се по южната част на Украина, Черно море и окупирани от Русия Крим. Целта на 10-часовите мисии е да събере информация за руските военни бази. Въпреки добрите технологии обаче, самолетът на НАТО е бил забелязан от руските сили. Кремлските пилоти понякога ясно показват, че не обичат да бъдат наблюдавани. През 2022 година руски изтребител е изстрелял ракета близо до британски шпионски самолет, който е летял в международното въздушно пространство над Черно море. Знаем, че те ни виждат и те знаят, че ние ги виждаме. Да кажем, че това е един вид диалог между тях и нас. НАТО разполага с патрулиращи изтребители, наземни радари, ракетни системи за противовъздушна отбрана и друга техника за наблюдение на въздушното пространство. Командирът на френската ескадрила определи оборудването като защитен щит срещу евентуално разширяване на войната. Въпреки това, крайната цел не е конфликт, а възпиране, заявява той. Ние сме 31 държави. Всички ние заедно, с всички наши средства, сме щит и ние имаме способността да откриваме всичко. Ние не сме тук, за да започнем конфликт. Тук сме, за да покажем, че присъстваме и сме подготвени. Френските радарни самолети могат да летят в продължение на 12 часа без презареждане с гориво и не се ограничават до мисии за наблюдение на НАТО. Според контролния щаб на организацията, самолетите от този тип могат да засичат нисколетящи цели, намиращи се на 400 км от тях, и високолетящи на поне 500. НАТО също така използва този тип самолети, за да следи руските полети. Алиансът твърди, че през 2022 година съюзниците са направили повече от 500 полета с цел прехващане на руски военни самолети, които са се приближили до въздушното пространство на НАТО. Тази година те ще осигурят допълнително радиолокационно наблюдение по време на Олимпийските игри в Париж. Часове след като спечели подкрепата на републиканците в Айова за нов президентски мандат, Доналд Тръмп се яви в съд в Нью-Йорк по обвинение срещу него. Американският милиардер участва в заседание по дело, заведено от писателката Джин Карол. Според нея, той е наклеветил с думите, че тя е лъжкиня, след като я е изнасилил в съблекалния на магазин през 90-те години. Тръмп, който очаква да се върне отново в Белия дом, обяви, че не познава Карол.
Но адвокатите й казват, че именно тези твърдения са накърнили репутацията й и са предизвикали заплахи срещу нея. По-рано Тръмп беше осъден по друго дело, според което трябва да плати на Карл 5 милиона долара обезщетение за сексуално насилие. След съдебното заседание той пристигна в щата Нью-Хемпшир, където другата седмица ще се проведат следващите предварителни избори на Републиканската партия. Опозицията в Сърбия поднови протестите срещу властта. Недоволството от резултатите след вота за парламент и местна власт не стихва повече от месец. Затова и хиляди излязоха на шествие в столицата Белград, въпреки че президентът Вучич отхвърли обвиненията за изборни измами. За пореден път хиляди поддръжници на сръбската опозиция в Белград излязоха на протест с призив за отмяна на изборните резултати. След вота миналия месец управляващата сръбска прогресивна партия отново спечели най-много места в парламента, но според основните опоненти от коалицията Сърбия срещу насилието, победата е постигната с купуване на гласове и така наречения изборен туризъм. Ово е първи протест након паузе, после божичних и... Това е първият протест след почивката за Коледа и Нова година. Депутатът Марини Катепич изнесе реч пред поддръжниците на Сърбия срещу насилието. По-рано тя обяви гладна стачка заради изборните резултати. Организаторите казват, че протестите се провеждат заради кражбата на вота и други нередности. Основното искане на опозицията е отмяна на изборите. Опозицията търси подкрепа и от международната общност. Освен вашето присъствие на протеста, това, което върна усмивката на лицето ми е, че протестите си заслужаваха. Получих страхотни новини от Европа, от европейското семейство. В Европейския парламент ще има дебат за откраднатите избори в Сърбия. А то е да сутра! По-рано сръбският президент Александър Вучич отхвърли критиките и твърденията на опозицията и обвини организаторите на протестите, че опитват да дестабилизират държавата. Бизнесът в Доминиканската република въвежда 4-дневна работна седмица като част от експериментален проект. Инициативата ще стартира през февруари и ще продължи 6 месеца. За този период заплатите на служителите ще останат непроменени. Те ще работят 36 часа вместо досегашните 44, с което работната седмица ще приключва в четвъртък. След експеримента местен университет ще анализира резултатите, за да установи как се отразила по-кратката работна седмица на участниците. В Европа няколко държави вече изпробват сходни проекти. Сред тях са Великобритания, Германия и Испания. Българка стана носител на престижната награда най-добър комедиен продуцент в Чикаго. Точно преди 7 години Джулия Стоянова заминава отвъд океана, без дори да говори добре английски. Днес тя вече има собствен комедиен клуб, занимава се с стендъп комедия и я продуцира. По-трудно е да разсмееш българин, отколкото американец, и има ли отговор на въпроса на какво се смеят нашите сънародници, разказва самата Джулия Стоянова. Ами, честно да ви кажа, и аз до ден днешен се чудя и не мога да си отговоря на този въпрос. Не мога да достигна толкова до българите, колкото до американците. Не знам защо. По някаква причина е много по-трудно да разсмееш българин, отколкото американец. А всичко, което идва от сърцето, честно казано. За мен, примерно, аз когато съм на сцена, обичам да говоря за моите преживявания като емигрантка. Наистина всичко, което е лично преживяно, ако е някаква история от различен човек, определено няма да проработи толкова добре. Това бе всичко по-важно от страната и света до този час. От нас пожелание за успешен ден!